Благодаря за честта да с моя доклад да приключи тази научна сесия. Той, както видяхте от заглавието, е посветен не само на тази църква, защото годишнината, която днес отбелязваме, е не само на Първа евангелска църква в София, но може да се каже, че е годишнина от основаването на една първата организирана протестантска общност в България. Затова смятам за уместно да разгледам накратко настоящето състояние на българското протестантство, на която тази църква, която се намираме, се явява и пионер, и типичен представител. Във времена на духовна криза и на духовен упадък, една църква обикновено търси да се върне към своите традиции. Българското протестантство на пръв поглед е твърде младо, едва на 150 години, за да се върне към някакви свои традиции. Нещо повече, самия протестантски дух сякаш отрича този подход. Възстанал някога срещу натрупали се в средновековната църква традиции, той по дефиниция е недоверчив към всяка традиция. Може би затова лесно посяга на своите собствени традиции, колкото и да се къси те в исторически план. И мине време, протестантството започва да проповядва за нуждата от съживление на църквата, което граничи с признанието, че църквата е мъртва или е едва ли не на умиране. Днес е неоспоримо, че България се намира в тежък духовен и нравствен упадък, обхванал всички, от властта до народните низини, както се казваше, и продължаваш да се задълбочава драматично през последното десетилетие. Църквата и в частност протестантската общност очевидно не е в състояние да възпрепятства това заплашително развитие на нещата. Най-малкото поради недостиг на хора и поради недостиг на обществено влияние. А може би, защото тя самата е в криза и представлява част от проблема, а не е фактор за неговото решаване. Тогава имаме основание, особено предвид такава важна годишнина, да се запитаме дали протестантската общност се нуждае днес от съживление. Или по-скоро се нуждае от завръщане към някои библейски издържани принципи и традиции на протестантството, които е занемарило. И моята теза пред вас е тъпо тази. Нужно е завръщане, а не съживление. Завръщане към отличителни черти на протестантството, които сме забравили или пък считаме за неважни. Силни страни на протестантството, поради които то е допринесло много за разрастването на Божието царство. И заради които лично аз, когато съм повярвал в Господа и Спасителя Исуса Христа, съм избрал да стана именно протестант. Кои са от някои отличителни черти на библейски издържаното протестантство, които бих откорил? Първо, задълбочено и сериозно проповядване на Евангелието, в центъра на което стои Бог, а не човекът с неговите нужди и желания. Протестантството преоткрива рано християнската и апостолска практика богослужението да има за свое средоточие проповедта и поучението. Живата и задълбочена проповед на Божието Слово се явява като спойка между събралите се вярващи и бива едновременно подкрепена от техните молитви и подхранва техните молитви. Бегал преглед на книгата Деяния на апостолите може да ни изяви това. Евангелието като сърцевина на поклонението и свидетелството за вярата. Това е накратко мотото на протестантството. Затова и някои по-късни протестантски течения, подчертаващи тези принципи, са се нарекли евангелисти. И това не е било само име. Той е имало подплата и не е останало незабелязано и в нашата култура, въпреки краткото историческо съществуване на протестантството по българските земи. Евангелист е означавало човек на Евангелието, който го обича, познава, проповядва, и дори винаги го носи джоба си. Мнозина невярващи българи, които иначе са били без отношение към религиозните дела, са имали тъкмо такава представа за евангелистите.
черта на класическото протестантство е личната връзка с Бога чрез Христос и лично изучаване на Божието Слово, Светото Писание. За протестантите вярата става въпрос на първо място не на родова или на национална идентичност, а въпрос на живот и смърт. Екзистенциален въпрос на личността. Вярата се разбира като жива връзка с твоя Спасител, в която всекидневно правиш избора да пребъдваш с Него, изправен пред сериозната и ужасна алтернатива и да не бъдеш с Него. Чрез постоянното изучаване на Библията тази вяра става осмислена и неминуемо дейна, защото християнинът бива постоянно изобличаван, получаван и направляван от Словото на живия Бог, което за него оживява. Така вярващият, по думите на Павел към Тимотей, става Божий човек, добре подготвен за всяко добро дело. И само по този начин може да се осъществи свещеническата роля на всеки вярващ. Още един библейски принцип, на който протестантството традиционно е държало. Не само свещенослужителите, но и всички вярващи са хора с мисия, изпратени да съдействат на Божието спасително дело в един паднал свят. От това разбиране за християнския живот като мисия проистичат поне две преки последствия, които протестантството е закрепило като принципи в богослужебната практика и в обществената дейност на църквата. Дейно участие на всички в богослужението, не само на свещениците, но служителите и на църковния хор, и дейна роля на църквата в обществото. Исторически погледнато, протестантството се стреми да преодолее възникналата църковна традиция, богослужението да бъде дейност изключително на клира и на избрани музиканти и певци. Покрай многото си други дела, познато от историята, Лутър пише и духовни песни, които да се пеят от всички вярващи. Тази практика се развива и при по-късното протестантство. Съдържанието на песните обаче не е произволно. То проистича от разбирането за водещата роля на проповедта и на получението, както казах преди малко. Духовната песен трябва да подкрепи библейското послание, да насърчи вярващите да го приложат на дело. Тя също е вид проповед и трябва да има богат смисъл и тематично многообразие. Дейното участие и съпричастност на всички християни в богослужението води до правото на критика, на протест, чрез който човек може да заяви позициите си. Ако се замислите откъде е дошла думата протест, това означава да заявиш позицията си пред обществото и да кажеш: моля, протест, изпитайте ги, предоставям ви ги да ги изпитате и да видите дали са лъжливи или са истини. Това е дало и името на ранните протестанти, които са написали протест, когато това не е значило това, което значи днес. Значи протест е заявяване на позиции, за да минате през теста, през проверката на църковната общност или на обществото. Разбирам в този смисъл, протестът на протестантите е средство за обновление на църковния живот. То е следствие от личната отговорност, която всеки вярващ чувства, когато е част от едно голямо общо дело. И неговия личен критичен поглед и критично мислене са естествени и задължителни. Що се отнася до дейната роля на църквата в обществото, една църква от съпричастни, отговорни и критично мислещи деятели няма как да не играе важна роля в обществото. Да, и протестантството не са липсвали и не липсват течения, които са склонни да се самоизолират от обществото. Но като цяло то винаги е било обществена сила. До такава степен, че в някои страни, като Съединените щати, то успява да положи моралните, законови и културни основи на цялото общество. Протестантите постоянно протестират пред обществото, т.е. представят му за проверка своята вяра и когато тази вяра устои на изпита, тя започва да налага нови културни модели. Евангелието прониква в културата по разнообразни и творчески начини. Без да се съблазнява да участва пряко във властта, и без да възприема историческия християнски модел за симфония между църква и държава, протестантството е поощрявало творението на култура, която в дълбоко
дългосрочен план да спомогне за обновление на цялото общество. Всъщност тази своя обществена дейност, то прилича на ранното християнство, което е превзело културата най-напред, а не държавата. Това са основни библейски принципи, към които протестантската общност трябва да се завърне, по мое твърдо мнение. Завръщане е необходимо, защото, пак по мое мнение, нито една от тези класически черти на протестантството по-настоящен не е на лице. Което не вещае добро бъдеще за българското протестантство, и то не след 150, дори и след 15 години. Какви отличителни черти или тенденции бих открил в съвременното българско протестантство? Трябва да направя уточнение, че съм вярващ от близо четвърт век и моите наблюдения не се отнасят само, не се основават само на наблюденията ни в тази църква, от която съм част, а и на посещенията ни в различни евангелски църкви от различни деноминации. Някои характеристики на съвременното протестантство се оформяха буквално пред очите ми, като се изменяха само в рамките на едно десетилетие. На първо място, проповедта е изтласкана на заден план, а центъра й се отмества от Бога към човека с неговите нужди и желания. От изтласкване на заден план имам предвид една все по-ограничена роля на проповедта при протестантското богослужение, както в количествено, така и в качествено отношение. В количествено отношение времето за проповядване започва да отстъпва на нарастващ брой песни, музикални изпълнения, презентации и разкази за различни прояви. Нещо като социална мрежа на живо, изобилстваща, знаете всички ползватели на социалните мрежи, тук таме е с клипове, споделени мелодии, текстове и впечатления. Въвлечен в такава звуково и музикално натоварена програма и визуално натоварена програма, посетителят на богослужението се чувства толкова изморен и изтощен, че трудно може след това да се съсредоточи и да възприеме посланието на проповедта. В повечето съвременни евангелски църкви редът на проповедта има някъде между 45-та и 70-та минута на богослужението, казано на футболен език през второто полувреме. Само че не всички посетители на църквата са достатъчно подготвени да издържат толкова дълъг мач. Ако пък посетителят е подведен да смята, че евангелското богослужение се състои предимно в изразяването на чувства, той ще възприеме и възприема проповедта като някакво задължително, не особено важно продължение на музикално-визуалната част. Самата проповед затвърждава това впечатление, като правило, като все по-рядко добавя нещо принципно различно и по-задълбочено от хвалението. Тя се поднася все по-повърхностно, сякаш проповедникът просто използва Божието Слово като повод, за да сподели свои вълнения, да разкаже няколко истории или няколко вица, уж за да предразположи слушателите. Но Божието Слово не е дадено за да предразполага човека и да го кара да се чувства добре. Напротив, по думите на автора на посланието към евреите, то е по-остро от двостър меч, пронизнато разделяне на душата от духа и издирва по-мислите и намерението на сърцето. Проповядвано със силата на духа и със страх от Бога, то прави хората да подскачат обжилени в сърцата си, както четем Деяния, и да питат тревожно, що да стоим, братя? Да ви призная, от доста години не съм си излизал от църква в неделя оживен в сърцето си. Разтревожен до такава степен, че после да не мога просто да седна да пия кафе някъде. Духът ми да не може да се успокои. А такива проповеди все още имаше допреди десетилетия. Освен в количествено и в качествено измерение, спрямо другите елементи на богослужението, съвременната протестантска проповед отстъпва от библейските принципи и като взаимодействие между нея и личността на самия проповедник. Проповедниците на Христовата църква са получили в наследство от старозаветните пророци една натовареност с Божието Слово, даже не натовареност, а обремененост. Пророка няма мира, докато не свали това тежко бреме, което Божия Дух му е наложил
на плещите. И, например, пророк Иеремия оприличава дошлото към него Божие Слово на пламна лога на затворен в костите ми. Уморявам се да го задържа, но не мога. Типичният съвременен евангелски проповедник видимо не е натоварен, камо ли обременен с Божието Слово. За него то е повече повод за разговор с слушателите, а не на същата необходимост. Това страшно ананке, за което споделя апостол Павел с Коринтияни. Нужда ми се налага. Тежко ми, ако не благовестя. Днешният прочит на тази апостолска изповед звучи приблизително така. Тежко ми е да благовестя, но текчително ми е някак да анализирам библейския текст. Предпочитам интересните истории. Затова, макар формално в проповедта да се говори по избран библейски текст, библейското послание все повече липсва. Христос не стои в центъра като Господ и Спасител, а вниманието се насочва повече към преживяванията на човека в присъствието на Христос. Впрочем, това личи и от църковното хваление, на което също ще се спра след малко. Водил съм се статистика, естествено непълна, каква част от проповедите е посветена на анализ и тълкуване на библейския текст. Резултатът е все по-малък. Огромна част от времето отива за житейски примери, за истории, които ни затрупват още преди човек да е разбрал смисъл на прочетеното от Библията. А също често ни се дават съвети за пряко приложение, които не са обосновани. Изобщо съвременното протестантство струва ми се започва да третира Библията като наръчник за ползване на новозакупен уред или устройство. Преглеждаш набързо наръчника и вече знаеш стъпките. Първа, втора, трета и така нататък, за да заработи устройството. Странен дисонанс с иначе твърде личния и фамилиарен дух на съвременното богослужение. Вниманието към личността и към личното духовно развитие на вярващия и на новоповярвалия е отслабено. Смята се за важно човек да започне да идва на църква редовно, да се включва в проявите на църквата и да хвали Бога. Много пастири се хвалят тъпно с това, колко души е нараснала посещаемостта на богослуженията, колко души са се включили в определени дейности на църквата. Активизмът започва да става критерий за личен духовен живот и за духовния живот на цялата църква. Същевременно, почти никакво внимание не се обръща в какво точно вярват многобройните активисти, доколкото познават Библията, какви модели на поведение следват и какъв християнски пример дават на околните. Като правило, те се включват в служение, да използваме едно църковно клише, преди още тяхната вяра и посвещение да са засвидетелствани от достатъчно християни в местната църква. А практиката на личното свидетелство пред църквата, която е така характерна за евангелското протестантство в последните два века, фактически позагуби своето значение и тежест. В унисон с духа на съвременната проповед, под лично свидетелство, днес се разбира разказ за лични преживявания, когато си се обърнал към Христос. Вместо църквата да чуе разказ кой е бил Христос за теб преди, как те е срещнал, как е взаимодействал с твоята личност, какво решение си взел, как си взел решение да го следваш и каква цена си платил, за да станеш негов ученик. Казвайки ученик, не мога да не отбележа със съжаление, че ученичеството се превръща в непознато явление за българското протестантство. Когато си мисля за някой днешен изявен църковен деятел или водач на християнска мисия, аз мога да ви посоча неговия учител. Стига да го познавам. И си казвам, ето, той стана много добър църковен служител. Знам на кого е ученик, личи си школата. И затова и плодовете са добри. Всички тези хора имат успех на Христовото поприще, защото знаем от какви лица са се учили. Да цитирам пак думите на Павел към Тимотей. Но дали новото поколение вярващи ще може да каже това за себе си след години? Риторичен въпрос. Богослужението започва да се превръща или възприема като театър или концерт, в
пълно противоречие с класическите протестантски евангелски образци. Както вече споменах, проповедта, свидетелството и ученичеството все повече биват изместени по тежест от хвалебни вокално-инструментални групи, които посетителят просто трябва да слуша. И за разлика от един концерт няма и право да критикува, защото видите ли, тези хора все пак не пеят за пари, а за Бога. От многото нови песни, които навлизат в богослужебния репертуар, човек или поне лично аз не може да научи почти нищо за Бога. Те не ни разкриват неговата пълнота и необхватен характер. Няма и как да разкриват, след като използват общо дозина думи и се състоят от два куплета, които се повтарят по 3-4 пъти. Няма да цитирам конкретни примери, поради липса на време, а и защото не разполагам с източниците на тези незнайни, съвременни християнски песни с незнайни автори. А и ми е трудно да запомня текст, който не ми казва почти нищо. Ще обобща само впечатленията си така. Така наречените съвременни евангелски песни не разказват история за Бога, за непознатия Бог. Не насочват човека към неговата неохватна личност, а изразяват чувствата на своя автор. И то едноплановни чувства. Нещо от рода на, тук почти точно цитирам, влюбен съм в теб, Исус, искам да те хваля, Исус, искам само до теб да стоя, Исус, искам само да ти кажа, че ти си мой. Ако на любимия си човек, говорим само такива неща, само такива. Обичтано към нас бързо ще охладне. Но Христовата любов не е предназначена само за певеца, а и за хората, които го слушат. И затова богослужебната песен трябва да разкрива характера на чудесния Бог, на когото се покланяме, за да може човек, когато влезе в църква, така да разбере не само, че обичаме много Исус, а защо го обичаме. Ето как се правили това първите християни. Отново в пастирските послания на Павел намираме отказ от химн, който най-вероятно се е пял на първите християнски богослужения. Първото послание към Тимотей, 3 глава. Велика е тайната на благочестието. Този, който биде явен в плът, доказан чрез духа, видян от ангели, проповядван между народите, повярван в света, възнесен в слава. Всяка строфа от този раннохристиянски химн може да послужи като предмет за отделна проповед за личността на Христос. Риторичният ми въпрос е, дали съвременните ни песни, по-голямата си част, могат да се използват по този начин, за такава цел? Нещо повече, от тяхното съдържание почти изчезнаха основополагащи за християнския живот теми, като покаяние, изобличение, преминаване през изпитания, понасяне на скърби, нужда от очистване, нужда от освещение. Старите сборници с протестантски песни и духовни песни, които се използваха само до преди десетилетия, на всички тези теми беше отделено подобаващо внимание. Песните бяха сортирани по тези теми. И за проповедника, за да подсили внушението на своята проповед, не беше трудно да подбере подходящи песни. Най-сетне, църквата е недостатъчно отворена към обществото и не твори култура. Въпреки своя активизъм и дълъг списък от дейности, съвременната евангелска църква като цяло остава една самозатворена и самодостатъчна общност. Ако парафразирам Павел от първото му послание към коринтияните, тя произвежда продукти най-вече за собствена употреба, като говори един език непознат, на който назидава единствено себе си, но не, който не носи едно разтърсващо душата и зовящо към покаяние и послание. Апостол Павел сигурно би повторил днес думите си към коринтяните. Ако вярващите пророкуват, сиреч говорят със знание и сила от Божия дух, тогава влезлия в църква на вярващите се почувства изобличен. Ще падне на колене и ще изповяда, че Бог е между нас. Но ако църквата си говори на своя културен или субкултурен език непознат, тя няма вече как да привлече света към Христос. Нещо повече, евангелската църква не само не твори нова християнска култура, която да оказва реално влияние в обществото,
ами започва безкритично да възприема съвременната култура. И то най-посредствените образци от тази култура. Поп-културата. Докато зараждащото се в България гражданско общество започва постепенно разнообразни инициативи за положителна промяна в страната, от църквата рядко идват идеи за промяна в нашето мислене и в нашето всекидневно действие. В проповедта почти не може да чуем примери за такива инициативи или пък от големи художествени произведения. Примерите по-често са почерпани от някое телевизионно шоу, от Twitter или Facebook, от спортна проява или от медийните рубрики Любопит. Мелодията на новите църковни песни, чието съдържание преди малко описах, досуш прилича на развлекателна музика, която радиостанциите използват за приятен звуков фон. Един фрапантен пример за мен е едно творение, в което думите на страдалеца Йов «Бог даде и Бог взе» са придружени от мелодия, вкушаваща настроение от рода на «Don't worry, be happy». Ако това може да послужи някому за успокоение, описаните тенденции в протестантството, уви, са характерни не само за България. Имам известен поглед и към Западна Европа. В България обаче положението на обществото е трагично и това прави летаргията на църквата не само протестна, но бих казал и престъпна. Докато евангелската общност назидава себе си, описания от мен преди малко начин, духовната криза в обществото се задълбочава и неговата нужда от истински ценности става крещяща. Докато вниманието към личността в евангелската църква все повече отслабва, обществото все по-отчаяно търси достойни личности и достойни образци за подражание. Докато евангелската проповед става все по-повърхностна, страната все още се бори с духовното наследство на комунизма и става уязвима спрямо нови опасни идеологии. Бива подложена дори на натиск да промени своя цивилизационен избор. Докато евангелската църква пее мелодии за релаксация, в Близкия изток, а и в Европа се надига ислямския фундаментализъм и вече убиват и изселват християни. Ако евангелските църкви не се събудят, а останат в настоящото си, бих казал, инфантилно състояние, това би било фатално. Но както казах в началото, с което и завършвам, аз не пледирам за събуждане, а за, нито за съживление, а просто за завръщане. За завръщане към принципи и традиции, които българското протестантство прилагаше съвсем до неотдавна. Към протестиране в църквата и към протестиране пред обществото. И вярвам, че Първа евангелска църква има потенциала да стане флагман на едно такова завръщане протестантство в България към собствените му здрави библейски принципи и традиции. Това е нейната естествена роля на най-стара евангелска църква в нашата страна, възникнала в епохата на най-великия ни национален подем. И тя наистина има какво да даде. Нека се завърнем към собствените си традиции, стига думата традиция да е успяла да добие